О, ето първия слиза. Сега като се забие. Сигурно ще се забие. Аз се забия. Не е ли прекалено хъзгаво с него? Да път се такова бавно. Няма. Той ползва двигателя за спия. Да, знам. И на първа. Така че да не мога да даде газ. Първия след. Втория. Къде е втория? О, чум го. Пали. И аз го чух. Добър тежък. Трепери ръката. Бачи ми свърши батерията, като го чакам Петю. Колко часа? Колко ти е пътен? 20%. Да, бачи ти свърши. Сега се окача изобщо няма слиза. Аре бе! О, ще пък клипе, ще го пусна, когато дойде. Ето Да го. разберем как се спира. Идва! 2 минути вече го чакам. Добре, че не бях пуснал клипът, че батерията ми ще да свърши. Няма нищо страшно. Да, той като пусна първи То много надолу ли е? двигателя му го спира и е лесно. Не бе, човек, бе, виж какъв е наклонен, сериозно. А Петю, какви са амортисьорите? Те спортни са. Затова ли гумите му се платушкат всяка по една? Да, наистина. Ние се скърчат. Кърси така. Ой, фаровът си е пуснал. Забравя да изпуши. Ой, мама е вътре. О, не ба. Какво скърчите така? Какво скърчите така?